Кои са новите успешните практики в обществените библиотеки в Сърбия в края на 20 и началото на 21 век? Мисля, че обществените библиотеки в Сърбия имат същи проблеми, както имат и обществените библиотеки в България. Мисля, че библиотеките в България са в едно предимство, имайки предвид възможността да получават субсидии по европейски проекти. В Сърбия все пак, въпреки тези проблеми, има много интересни инициативи в библиотеките, особено когато става дума за работа с деца и опазването на културното наследство, особено през последните няколко години, може би десетилетие, когато става дума за дигитализация, за архивни материали, за книги, които нямат много бройки на тези книги. На местно издателство също е от голямо значение за библиотеките. Библиотеките в Сърбия настояват да следят съвременните течения в библиотекознанието, в световното библиотекознание, тъй като нашата библиотечна асоциация, библиотекарско дружество Сърбия, библиотечното дружество на Сърбия, се опитва да се свърже с други библиотечни дружества в региона и в света, така че въпреки трудностите, въпреки малките заплати, при нас вече почти 6 години е забранено назначаване на нови работници в библиотеките, така че въпреки всички тези проблеми, библиотеките продължават да живеят по един малко специфичен начин, но библиотекарите са от тези хора, които обичат да воюват с предизвикателствата и мислят, че се справяме. По различен начин ли се работи с изданията на кирилица и на латиница в Сърбия? При нас, издава се книги на латиница и на кирилица. През последните няколко години се опитваме, преди всичко ние библиотекарите и част от културните работници, да запазим кирилицата, въпреки че, имайки предвид, че латиницата все повече влиза в институциите и в книгоиздаването, но мисля, че тази малка война, бих казала, за опазването на кирилицата, ще успее, имайки предвид, че библиотеките наистина се включиха сериозно и наистина се опитват да запазват кирилицата, защото това е някаква характеристика и на нас, южнославянските народи, и българите, и сърбите, естествено хрватите, те са на латиница, македонците са тук с кирилицата, така че воюваме. И понеже в 20 век най-често мислихме библиотеките като институции, които само архивират, запазват дадено културно наследство, промени ли се и това в 21 век и станаха ли библиотеките по-активни, така че пък да продуцират нови продукти и нови съдържания? Библиотеките също играят голяма роля, имайки предвид, че особено в малките градове библиотеките са единствени културни центрове. В Цариброд, примерно, освен библиотеката, която е до 96-та година била част от културния център, центъра за култура, или както ние там на местния диалект шопския казваме читалището. Естествено, тук в България много добре знаете ролята на читалището. Тя беше част от нашето местно читалище, но след 1996 година, като самостоятелна институция, тя направи всичко възможно за опазване на културното наследство на хората, живеещи в Цариброд и в Царибродско. Стана ли обаче библиотеката активна и в формирането на нови културни съдържания, в издаването на книги, да, дискове, организация, да, на срещи, литературни, да, или пък музикални? Да. Нашата библиотека, мога да кажа, с голямо удоволствие и с голяма гордост, е от тези библиотеки, които имат изключително развита издателска дейност. Става дума до сега, колежката и аз сме редактори в издателската дейност. Имаме 96 публикации. Значи, това са изключително сериозни книги, които са от голямо значение, не местно значение, но и национално значение, имайки предвид сръбската територия. И кои такива заглавия да очакваме в следващите няколко месеца или година? Разкази, поезия, някакъв научен труд. А с кои автори работите? Главно работим с местни автори. Радко Ставров, очакваме една книга. Драгица Алексов, тя е учителка. Диана Еленков, тя е преподавател по сръбски език. Тя пише чудесни разкази. Кои са целите, които си поставяте пък за, може би, следващата, ако не петилетка, то декада? Издателската дейност от Царибродската библиотека, ни издаваме книги и на сръбски, и на български език, и на местния диалект. Така че библиотеката взима роля на мост между Сърбия и България, и в този смисъл наистина мисля, че сме успешна библиотека, въпреки че става дума за библиотека, намираща се в град, който има 5-6 хиляди жители. Бъдещето, надявам се, че имаме голяма помощ от Министерството
Министерството на културата на Република Сърбия и от Националния съвет за българите в Сърбия, които играят голяма роля, когато става дума за издателската дейност и естествено от самата местна власт, община Димитровград, всъщност Цариброд, сега в Цариброд, Димитровград официално е сега в Цариброд, така че издателската дейност Цариброд има някакво бъдеще, въпреки, за съжаление, че все по-малко хора пишат, имайки предвид, че самия град обезлюдява, но ние вярваме, че с изследователска дейност на работещите в библиотеката, на хората, които се занимава с местна история, има бъдеще за издателската дейност на Царибродската библиотека. Казахте, че ви подкрепят редица институции и местни общности в Сърбия. Подкрепят ли обаче и някои от институциите в България? Да, от 2015 година изключително ни помага Министерството на външните работи на Република България чрез много интересни проекти. Благодарение на тези проекти библиотеката се здоби с едно помещение, което наричащо се стаята на Детко Петров. Целта на това помещение е на едно място съберат всички местни книги, свързани с местни автори, с местната култура. И 2016-2017 година, благодарение на помощта на Министерството на външните работи на Република България, направихме реконструкция на библиотечния двор. Имаме амфитеатър, много интересен, и местната музейна сбирка се здоби с отделно помещение, отделна сграда, където са поместени много интересни неща от миналото на Цариброд, различни предмети от праисторията до съвременните днешните времена, където работи нашата колежка Весна Николов, археолог. Така че библиотеката, освен библиотечна дейност, има и музейна дейност, и наистина сме един малък културен център в Източна Сърбия.